Уважаеми зрители, ако искате да участвате в експеримента, гледате как се прави с репетация танцова от песента на Криско, може да го изпратите на имейл адрес как се прави klumba@slavishow.com. Има нещо да кажеш? Благодаря ви, че бяхте с нас и този петък вечер. Очакваме и следващия петък пак. Уважаеми зрители, това беше всичко от мен, Кристиан Далев. Благодаря ви и довиждане. За нас беше чест. Благодаря.